мотор двигатели с две принудителни смени в началото. Първата са 5 часа, втората са 25, другите да 50 стандарт или веднъж на година. Пали. Голямо пуснато, смокач, пълна газ сме дали. И после да запомните, важно да запомните как са чили. Да. Завъртите абсолютно симетрично, съвсем много от ляв и десет. Еднакви са, могат да се заменяват. Няма лостове, натискате надолу, въртите докато обърнете волана в противоположната посока, буквално на 180 градуса и монтирате лостовете надолу. Само тези два да се откачат. Само тези двата и внимавате жилата да не ги пресучите. В този случай, като обръщате, е по-добре да обърнете наляво, т.е. където е големия стоп кабел. Ако обърнете надясно, ще ги изтеглите, да. Обратно обръщате, да могат кабелите да не ги издърпат. Слагането на компактът, примерно за първо се закача ето тук. Синия бус ли ще я качвам?